И аз виждам на това място отворени сърца, гладни и жадни за Божието Слово. Затова според вашите очаквания Бог дава. Според гладни сърца, търсещи, жадни и гладни, Бог дава. Бог казва, нека гладните и жадните да дойдат да ядат и да какво? И да пият. Така че, когато седях там и гледах кръста и си размишлявах към Господи, Исуса ти направи прилична трапеза със своите ученици и им каза, това е моето тяло, това е моята кръв, яще от нея. Но вижте, Отец въобще не направи прилична трапеза. Той постави на този груб кръст. Вижте колко е груб. А сигурно по това време е бил още по-груб този кръст. Сам Отец направи Господната трапеза, като постави своя син и пожертва своя син, даде неговата кръв и неговата кръв за нас, за да може да живее. Винаги към кръста като вие. Така че да кръста се изпълни златния стих, нали го знаем кой е? Йоан 3, 16. И Бог толкова възлюби светата, че даде, направи трапеза, направи Господна трапеза, истинската, автентичната трапеза на този груб кръст. Постави своя син за да ядеме и да пием от неговата кръв, да ядем от неговото тяло и да пием от неговата кръв и какво? И да живеем. Защото има живот. Има живот в него. Има живот. И там се изпълни този златен стих. Защото Бог толкова възлюби този свят, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него. Но да бъде спасен. Така аз тази вечер няма да говоря академично, защото така съм воден от Святия Дух. Ще говоря според каквото ми говори сърцето и духа. Така че не очаквайте много стихове, не очаквайте да бъде много академично, постоянно да отварям стихове и така нататък. Ще говоря, както ме води Святия Дух, ще говоря от духа си и от сърцето. Сето виждате, докато седях, Бог ми даде откровение за кръста. Че истинската Господна трапеза беше на този груб кръст, който нашия Господ беше бит, беше наранен, беше оскърбен, беше хулен, пресмиваха му се, оплюгаха го, разпънаха го на кръста, забиха му гвозди, сложиха му трънен венец, бичуваха го по гърба, но той го направи от любов за нас. Божията любов се прояви чрез жертвата на своя син на кръста, като плати скъпа цена със своята кръв за нас. И ние идваме в подножието на този кръст. Защото имаме всички отговори на нашите въпроси и имаме всяко едно решение на нашите проблеми. В подножието на този кръст. Затова трябва да дойдем с дразновение, с смелост, а не с страх. Защото главната причина християните не говорят за този свят. Ние няма какво да говорим за този свят. Този свят невярващия казва Божието Слово, че са в нозете на лукавия. Говорят за християните, за които са повярвали. Че не трябва да имаме страх да дойдеме в подножието на кръста. Не трябва да имаме страхове, не трябва да имаме колебания, не трябва да имаме притеснения, защото точно това е мотива, това са плановете и стратегиите на дявола. Ние, християните, да се плашим, да се страхуваме от кръста на Христос. Наистина той има ползи, за нас много благодатни ползи, но има изисквания. Кръста има и изисквания към човека. Не можеш да дойдеш с гордост. Трябва да дойдеш с покаяние на кръста. И Божието Слово казва, покай се и повярвай в благовестието. Повярвай в Божието Слово, повярвай в съвършеното, завършено дело на Исус Христос на кръста. Повярвай с цялото си сърце и ела с дразновение, с смелост, защото без да вярваме, нищо няма да получим. Ако не дойдеме на кръста, пак нищо няма да получим. Разбирате ли? Всичко става чрез нашата вяра. Вярата ни дава смелост да вървиме.